Тя малко това. 300 кг двугодишна пастърва бе пусната днес в река Девинска. Зарибяването е от Националното ловно-рибарско сдружение, а преди пускането на рибите независима лаборатория направи анализ на показателите на водата, които бяха в нормата. Снимахте ли? Кметът Здравко Иванов е подал сигнал в прокуратурата срещу опити за всяване на страх в града. За мен това всичкото е саботаж срещу имиджа на Девин като туристическа дестинация. Това е второто зарибяване на река Девинска след масовия мор на риба. След като бяха направени проби по поречието на реката, се установи, че средата е благоприятна за зарибяване и в тази връзка започнахме да извършваме поетапно зарибяване. Храната на рибата си съществува, какавиди, мъмърци са си живи в реката, тъй че ще има и с какво да се храни. На зарибяването присъстваше Петко Джуков от Смолянското звено на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури. Понеже има много спекулации по темата, дали има храна за рибите, на място направихме проверка. Ето ви камък, повдигнат от реката. Какво виждаме? На камъка се намира естествената храна на балканската пастърва. Зарибяването с балканка бе извършено с помощта на над 20 деца от местния клуб по спортен риболов.